Здравейте на всички и айде сега да ви покажа какво купих от един магазин. Накрая ще кажа как се казва. Първо ето тази прежда конец. Този прежда е 100% памучина. И ето как се казва. Май струваше само 2 лева и реших, че трябва точно да я купя. Без въпроси, без думи, просто да я купя. Много е хубав цвят, вече имам. Вече имах я. И вече всичко почти сплетох. Следващата е плюшена прежда. Всичко почти ще бъде плюшена прежда. И ето много хубав цвят. Не знам дори на какво, ама толкова е хубав, че точно не я избрах от доста цветове, да ви кажа. Много е хубаво и струваше само 3 лева. За плюшена прежда това е доста добре, така да се каже. И се казва Soft Candy. Да го казах правилно. Не това идва още една плюшена прежда или плюшевак. Аз я казвам плюшена, някой го казва плюшена или плюшевак. И струваше 2 лева. Много хубав цвят има и дори вече знам какво ще плета с нея. И последната прежда за днеска само. Това е ето тази много голяма, почти, дори по-голяма от моята глава. Доста е тежка, 100 грама е, всичко останало е 50. И се казва Сабина. И струваше 4 лева. Много хубав цвят. Също знам какво да изплета от нея. Почти от всичко знам какво да изплета, а от последното няма какво да изплета, защото това е напълнител за играчки. Може би сте го виждали, ако сте разрязвали играчките си, и с това ще напълнявам играчките си, защото вече доста неща трябва да го и вече ми трябва доста, затова купих 250 грама, ама изглежда толкова много, че не знам, много е. Буквално за целия ми живот и хайде, чао, дано да ви харесало. Ако ще ви хареса, ще направя още няколко видеа на български език. Чао!